Някой ме запука. Кофън. Invisible е. А, не на дърпо. Мамата ти дейва. Ося. Скрънзал. Не щеш да ме даваш фрагове, ли? Ще се правиш на голямата работа. Мършо. Нук мена ще ми скочи. Скочи! Пъх, ще умра. С 3 легендарки. С 3 легендарки умрах. Аре, стига бе! Ти лут ли си бе? Пак на 2 хита ме взе бе! Е са, ако не си взема тези легендарки, те пана. Еба са му майката. С легендарки ме кюба този букук. Къде е той? Правина ли? Сектара, всички ли отиха с 5 зве? Правина ли? Те се редуват да натаковат. Е са, ако не му е ба майката, те пана. 5 легендарки. Дръж го, де там. Е са, ще му е ба мамата. 5 легендарки. What the fuck, играя 2 в 1. Е сега ще ви каква легендарка ще му дам. С 5 легендарки са. Вот тук бе. Как му убиш пистолет, ма? Можеш да му убиш? Е сега ще ви какво... Аз играя 2 в 1, което е мега отвратително. Има 3 човека на спец и никой не идва. Тешно ми трябва някаква помощ. Ям една легендарка и слизам, човек, няма как. Жена умря. Той е горе бе, човек. Тук мене е горе. Ела бе, слезна долу бе. Умря. Сигурно има... Това си ти. Тук е Нукмена. Ям легендарка. Terrorist win. Ело тебе, всички пишат. 5 легендарки са бе, какво си мислите бе? Типа къде отиваш бе? Нукмен ли си, пулкмен ли си, къв си бе? Почвам аз да се събирам хора. Какво си мислиш, че ще ме убиеш ли бе? Майка ти ще е бабукук хакерски. На 2 хита ще ме взима той. Майка ти мръсна. Ти не обиждаш майка му. Ти само й даваш... нещо. Не бе, тук е бе, човек. Аз си взел легендарка. Има нещо наречено Regen Hack плюс Super Golden Apple. И Kill Aura. Вау, да слезе сега. 3 сме. 3 го пукаме. Тия па не си намериха място 1 ли, 2 ли, 3 ли да отидат. Каската му отиде. Умря. Найт Винсент. Аз съм пълен сайт ми. Бързо догоре. Джаспер ми фърли поизън. Тапанари, Дейва. Но и трябваше ли да влизате, развалих местата. Давай нагоре. Аз скачвам. Бързо нагоре, бързо. 3 легендарки взявах, човек, за да го убия този букук. Снима ли го? 3 легендарки изядох, човек. Сигурно си фанали как псуваме като някакви идиоти. О, си направиш сметка само. Да изядеш 3 легендарки и твоя тим да изяде 3 легендарки срещу един. Аз 3. И Уайлдън сигурно 1-2. И пак за малко да ми щупи сета за 0 време.
Какво? Аз вече я научих без да играя. Имам чувство, че ако вляза ще бъда про. То всеки ден са полшанки, то са пойзанки, то са страшна работа, Instant хелтки. то са мечове, кирки.